следващата седмица. Благодарим ти, Елица. Загадъчното наследство на професор Ю Браун, най-после в България. Ю Браун е емигрантското име на гениалния българин Илия Вълков, който практически доказа, че автомобил може да измине 1600 км, използвайки за гориво вода. Какви тайни са скрити между страниците на личния му архив, разказва Борислав Лазаров. Водата съдържа един атом кислород и два атома водород. Когато двата елемента се съединят, възниква взрив, при който се отделя много енергия, а резултатът е вода. Българинът Илия Вълков успява да раздели атомите на кислорода и водорода и отново да ги съедини, получавайки не взрив, а контролирана, мощна и екологична чиста енергия, така наречения Браунов газ. Тази енергия е много интелигентна, както наричат колегите ми, защото спрямо дърво действа по един начин, не изгаря дървото, прави дупка, спрямо металите действа по друг начин, т.е. топи метала на много висока температура. Интересното е, че самата горелка може да се държи, т.е. тя не се нагрява. Илия Вълков живее и работи в Австралия до смъртта си през 1998. 14 години по-късно неговият личен архив най-после в България. За това съдействат Външно министерство, фондация Тангра Танакра и дъщерята на учения, която дарява документите на Националния политехнически музей. Там ще могат да бъдат разгледани от 19 май. Да кажем на нашата публика, че те са достъпни и че интересът, който досега всички имат към Ю Браун, към Брауновия газ, към вероятно горивото на бъдещето, може наистина да бъде удовлетворен с архивите на Ю Браун. Не родината на Илия Вълков, Ю Браун, а Китай и Корея произвеждат генератори на Браунов газ по неговите разработки. Предложението им е доказано. Атомите на водата успяват да разтопяват и заваряват метали, да унищожават радиоактивни отпадъци, да създават енергия за отопление и транспорт. Предстои наши учени да анализират архивите на Илия Вълков, но каквото и да е мнението им за неговото откритие, фактите са безспорни. То наистина действа и е източник на чиста и мощна енергия, способна да промени животът на хората по света. За BTV новините, Борислав Лазаров. Над 90 на 100 от домакинствата у нас разполагат